Научиха ни, че да обичаш себе си, да се глезиш, да се приемаш, да си прощаваш, но забравиха да ни кажат най-важното, че да обичаш себе си не винаги е приятно. Понякога е самотно, понякога е грубо, понякога означава да си тръгнеш, дори когато обичаш. Любовта към себе си не е думи пред огледалото, не е в спа процедурите, не е в лъжите, че така ти е добре. Тя е в изборите, в това да кажеш не на токсични отношения, в това да не приемаш трохи, в това да не чакаш някой да ти даде стойност, а сам да си я признаеш. Но това никой не ти оказва. По-лесно е да вярваш, че любовта трябва да боли, че трябва да се жертваш, че трябва да чакаш правилния човек, който ще дойде и ще те допълни. Ами ако никой не идва, ако всичко, което ти трябва, винаги е било в теб, но са те научили да го търсиш другаде, днес е Свети Валентин. Те празнуват любовта, която изглежда добре на снимка, но аз ще празнувам любовта, която не се вижда. Тази, която те прави цял, дори когато си сам. Че кой е казал, че не се обича? Днеска само това се вижда в интернет. Обичай себе си, обичай себе си. Хората се обичат. Аз се обичам, но се замислих, че има неща, които ги правят любов към себе си, но заучени по грешен начин. И не мога да ги изкореня все още. Явно е дълъг процес, като например неща, които съм чувала в детството, разбира се, и това са изяж си всичко от чинията. Любов към себе си, да си нахранен, да си сит, да имаш сила. Внимавай какво ще кажеш, да не се изложиш. Нали, пак да си добър към себе си, да не се подлагаш на риск, на изолация. Внимавай как ще отговориш на някой, да не го обидиш, нали, да виждаш на къде бия, така че абсолютно и ти и аз знаем, че няма човек, който не се обича. Въпросът е, че тази обич може да е токсична, може да е криворазбрана, кривозаучена, кривопрограмирана от други хора. И днешния ден просто искам да изкажа посланието: не само обичай себе си, но обичай себе си по правилния начин, който знаеш само ти. И трябва да се вслушаш наистина в твоето сърце, интуиция и това какво искат те, а не какво искат другите. Ако искаш истински празник, вдигни часа за Трифон Зарезан, защото виното не лъжи, не обещава вечност и не очаква нищо в замяна. На здраве!